Включване на субтитри на български език към YouTube видеята. Не всички видеа поддържат субтитри. Тези, които ги поддържат, имате ето този бутон. Когато щакнете върху него, вие включвате стандартните субтитри и съответно трябва да щакнете на Settings, Subtitles, за да промените на субтитри на български език. В случая тези субтитри са автоматично генерирани, т.е. YouTube е разпознал гласът, който чете. Разпознава, че това е руски и автоматично генерира субтитри и съответно автоматично може да преведе тези субтитри на български език. Избирате езика. Владимир Ильич Ленин. Империализм как высшая стадия капитализма. Популярный очерк.